Ме, че сме на другата нас. Така. Пак ли си объркахме местата? Объркахме си местата. Не искахме да сме на тая маса, ама нищо, заповядайте. Здравейте. Искахме всъщност да сме на другата маса, която е по-тясна и предполага по... голяма близост. Хайде, следва, ще го ставим за следващия път. Добре. Много е красиво тук. Красиво е. Много хубаво. Да. И ние се чувстваме добре, защото широко, супер, просторно. Някакси... Това е страхотна идея за много стари сгради в София и не само. Има прекрасни сгради, на които има останала само черупката отвътре. Отвътре са разрушени, но ако се обживеят по този начин, е прекрасно. Така че браво на вас. Много хубаво. Мерси. Може ли жена да бъде политически лидер? Да. Да, може. Може. Защото всъщност ние с вас сме правили такъв разговор за жените. Да, но той не знае. Само аз той не знае. Да. Ето, вижте, а и контекстът е различен. Контекстът е различен. Какъв е кода? Ние на ти ли си говорим или на вие? На ти. Добре. На ти, чудесно. Да не сме вече. Да. Ами, питая. Питая по-често. Не, не, контекстът е друг. Това е шега, разбира. Контекстът е друг. Сега има един силен мъж-лидер, нали, мъж и като психологическо поведение силно изразен. И това, което ти правиш, е, нали, все пак с идеята да влезеш във властта и да го заместиш. Как се виждаш в тази роля? Това не е еднолична борба. Това не е един да замести друг. Поне не според мен. Ако това е част от женското мислене, добре, приемам. Но аз мисля, че това е... житейска философия, ако щеше политическа. Аз не съм много по-различна в политиката от това, в което вярвам изобщо в живота. Не е въпрос да заместиш, въпросът е да предложиш избор. Така. И хората вече ще решат. Всъщност задачата на всеки политик, на всеки, който иска да се занимава с политика, е да предложи избор. Така, както го правите вие. Политиката, ако е занятие, далеч съм от мисълта да кажа, че е професия, ако е занятие, тя трябва да се подчинява на няколко правила, които важат за всички. Избора. Трябва да има това предаване, трябва да има това студио, трябва да има различни оператори, различни водещи, за да можеш да избираш. Адски е важно. Ако ние сведем цялата политика до това един да запази властта, а друг обязателно да му я вземе, то... логиката се обръща абсолютно против това, заради което съществува властта, поне в демократичните държави, и това, заради което съществува политиката. Аз мога да предложа. И задача на вас... Секунда. Аз те питам, защото ти знаеш прекрасно, хората ще трябва да си те представят. Точно така. Това е ваша задача, Асене. Примерно, това хората е ваша ще трябва задача. Да си те представят, примерно, как казваш на, нали, като партиен лидер, как казваш на Даниел Вълчев, отиди, не знам си какво направи, как ръководиш един екип, който е, предполагам, 80% мъжки, как, нали, министрите са копчета на, какво беше? Хора копчета? Нали, на един телефон, хора нещо копчета? Такова. Да. Не. Това е вашата част от задачата на вашата днес в това предаване и на много ваши колеги, които ще водят разговор с всички политици. Да извадите от нас искреността, да не ни дадете да се отклоним от нея и да не задавате всички въпроси, които могат да хрумнат на хората. Сега веднага се сещам, извинявам се, че твоя кандидат за вице-президент Любомир Христов се отдръпна веднага след кампанията, отвратен от медиите, буквално да го кажа, с едно лично писмо. Да, имаше едно писмо, да. Не отвратен от медиите. Много е важно. Любо да, много уважава медиите и ще ти кажа нещо в повече. На Любо баща му е бил журналист. Той самия пише страхотно. Любо няма така съпротива към медиите. Той води блог. Посланието така, че, беше, че не може да, не е могъл да пробие, не е могъл да... Да, това е друго. Да. Това е друго. Той всъщност защитава медиите. И това, което той изнесе с няколко точки, той пише изключително кратко. Голяма благодат е за журналистите, защото за разлика от мен, говори с много кратко. Да, беше лесно за възприемане, ясно да, написано. Но, да, напротив, да, Любо да. Защитава журналистите. Както аз смятам, че Сашо Диков защитава журналистите, когато направи едно изумително предаване наскоро за това как някои злоупотребяват с разследващата журналистика в кавички. Това е точно обратното. Защитаваш, за да можеш наистина да, аз знам за това да предаване. Не, въпросът ми за Любо беше ето този Любо, човек не, ще остане ли в политиката? Е тук, да, не дали знае е част дали ще остане в политиката, е защото това си е голямо изпитание. Той скочи, защото вярваше, че можем да направим разлика
което е важно независимо дали печелиш или не печелиш. Трябва да направиш разлика. Преди и след тебе трябва да е различно. Любо вярваше, че след нас при всички случаи ще бъде различно. И много ми помагаше с тази си вяра. Любо се връща съвсем скоро от Щатите, където беше 4 месеца и ние всички му завиждахме, защото водеше лекции, освободи си мозъка от това напрежение, на което ние сме подложени. И с него ще продължаваме да работим. Но да ви кажа, че той ще присъства на партийни събрания, ако ние направим такава стъпка, което е все по-вероятно. Това не. Но ще имате възможност да го питате него. Любо продължава да бъде моя съветник по всички финансови въпроси и аз много го харесвам. Кой ще присъства на партийни събрания? Мисля, да се опитаме да опредметим това, което е на път да се превърне България на... Има, нали, искаш? Да. Не, искаш ли да? Нека наистина да стане по-предметно и хората да се представят кои сте вие всъщност. Имаме една група, която са учредителите на сдружението. Ще ви кажа имена, които вие познавате, като Иглика Трифонова. Познаваме. Нека да кажем, ако някой е пропуснал това име в учредителите на сдружението, това е много добър български режисьор, отличен. И преди година и половина спечели Кан. За първи път българин спечели Кан за сценарий. Аз лично най-много харесвам първия филм, който е първият голям филм, който беше Писма до Америка. Но ние с нея сме правили един филм заедно. Като малки, да. 93-та година беше за смъртното наказание. Аз винаги съм била много против. Тогава България имаше мораториум и хората чакаха в килиите си, без да знаят дали ще изпълнят смъртната им присъда или не. Много, много екзистенциална, много важна тема. Имената. Добре, извинявай, заговори се, понеже много обичам Иглика за това. Другите имена, вероятно, познавате Иван Стамболов, защото той е известен блогър, също приятел много отдавна. Това са хора, които могат спокойно да кажат, познавам Меглена от 30, че и повече години. Нарочно ли започна с неполитиците? Те са повече. Всъщност, хора, които са политици, са сред учредителите са безспорно Даниел Вълчев и Мария Дивизиева. Това са хора, които са били в политиката. Ще стават повече обаче. Но нека те сами да говорят за себе си тогава, когато това стане. Вълна всички останали обаче. Вълна от дясно. Надявам се, че ще има много хора от това дясно, което беше дясното на началото на 90-те. Пак на Иглика един филм Лето 1991 с няколко страшно запомнящи се интервюта и кадри от огромната маса народ от Орлов мост. Аз сега, както казвам, настръхвам, защото това беше страхотно време. Това беше триумф на това. Свободни сме. И беше страхотно. Тези хора трябва да се... Тази енергия трябва да се върне, за да може отново да кажем свободни сме. Кои са те? Това са, без изключение, всичките ми приятели. И се надявам, някои от тях са поели в пътя на политиката. Аз питам заради новинарския поток. Нали, една група се коментира доста широко. Хора от ДСБ, не всичките са познати публично. Нали, Прошко е познат публично, но... Ангеличин, там Петър Николов Христо, и така нататък. Да, Христо и Петър Николов са изключително симпатични, много мислещи и хора, на които откровенно, открито, без всякакви оговорки, им се занимава с политика. Това е чудесно. Аз пристъпвам много справедливо, така предпазливо към примерно човек като Любо. Защото не съм сигурна в каква част от него той иска да е експерт, но експерт с много хъс, за да докаже точно тези десни, както ние сме свикнали да казваме, идеи. Върховенство на закона, пазарна икономика, това са много важни неща за него. Но той предпочита малко отстрани да ги коментира. Негово решение, разбира се. Но е адски важно да има хора с същото мислене, които обаче казват, тези прекрасни идеи на Любо или на който и да било друг,
тези неща, за които четеме, които се случват в другите страни, дай да ги направим тук. Това в какви отношения те поставя с Костов обаче, който е лидер на друга партия? Никога няма да кажа лошо за политик от десния спектър. По принцип не обичам да говоря лошо за хората, нищо лично, когато човек иска да свърши работа. Вижте, това е решение на... Те решават. Те решават. За тебе е окей, ти ги искаш и ги взимаш. Да, аз нямам никакви проблеми да говоря с тях за всичко, което ни интересува, целият широк спектър от живота. Много е важно, освен това, да се разбираш с хората, с които ще работиш. Аз се разбирам добре. А, дума да няма. Имаме сходен вкус за литература. Смеем се на едни и същи смешки. Ядосват ни едни и същи неща. Това е много важно. Да, иначе това е напълно достатъчно за една добра компания. Да. Чакайте да ви кажа още за... Ами да, то се започва от човешките отношения и в последна сметка пак там завършва. Напълно, защото да се седне на една маса. Да ви кажа за още хора, които са много важни за мен. Йонко Грозев. Прекрасен. Йонко е човек, който винаги може да ти каже кое е добро и кое не е добро и да бъде безкомпромисен в тази си преценка. Същия профил е Георги Атанасов. Той е мой колега, добър, познаваме се от следването, един от най-добрите юристи за мен. За мен юридически екип е много важен, защото когато стигнем до момента да говорим кое е основата на нашите амбиции, аз... Имам много силно пристрастие към, сега ще ви прозвучи много канцеларски това, което ще кажа, върховенство на закона. Но нека да се опитам да го обясня. Ние не можем да напредваме, ако няма, ако не разчитаме, че законът ще се приложи. Защото тогава просто настъпва такова междувидово изяване. Това е ясно. В смисъл, няма на къде. Ако ти спреш на червено, трябва и другия да спре на червено, точно така, иначе ще стане лошо. В този смисъл това е дълъг проект. Не се ли това не става веднага. Но юристите са много важни. Някакси асоциация, второ НДСВ, знам юридическото лоби, беше много силно застъпено. Не най-малко не се страхувам. Вчера беше 6 април, ние с него, така между другото, си направихме един анализ за управлението на НДСВ, без да се усетим. Кажи, безпристрастно, ние казвам, единия каза, няма да казвам кой какво. Няма да довършим с хората, които много... Давай, с хората, обаче ако толкова... Доктор Шишков от Пловдив. Прекрасен. Прекрасен. Лекар, избран е за така личност на годината в Пловдив. Един изключителен ресурсен учител, млад, много в Стара Загора. Един чудесен професор от Варна в Морското училище. Потърсете имената. Как ги? Кажете... Добре, това профила, нали, вече става ясен. Да, не можем да изредим всичките. Профила. Да, защото... Нали, до 500, колкото трябва да е учредителното събрание, няма да ни стигне но време. Но профилът е важен, защото това са, разбира се, че искам да има каква? И опитни хора, които да са, ако приемем, да знаят че, какво представлява, нали, политиката, но и много нови, за да донесат тази енергия. Ако приемем, че това е партия, каква партия е това? Как ви е характеризирала в едно изречение, 2-3? Или мога и по-популистки да питам, ако гласуват за Кунева, хората какво ще получат? Сене, напоследък толкова свикнахме с кратките, изречения, да. Подлог изказуемо. Значи, първо, аз с подлог изказуемо няма да говоря. Ще трябва да ме изтърпите. Искам да обясня. Аз вярвам, че човек трябва да разбере и тогава да направи своя избор. Така смятам, че е честно. Но за да се опитам с шега да отговоря много накратко на този въпрос, ще използвам нещо, което каза Даниел Вълчев. Той каза, че след ГЕРБ идва реда на химн. Хора, интелигентни, okay. Модерни, нормални. Той го умее тези. Той го умее. Това е ясно. Аз обаче би го казала с повече думи. Аз, нали, да не пробвам ли? Добре, нека поне няколко изречения. Само да ти кажа, тук е една шага. Хора, които са търпеливи. За теб. Хора, окей. Хора, които са търпеливи, които имат търпението да засадят едно дърво и да го гледат как израства. Хора, които се грижат за себе си, които се грижат за другите и които много вярват, че трябва сами да постигнат нещата в живота, че нямат нужда от някакви чадъри, политически, връзкарски и така нататък. Ясна идентификация, да кажем за зрители. Това е дясна идентификация, това нали така? Това е дясна идентификация. Това е дясна идентификация, която... Не е центристка.
Не, това е дясна идентификация, но не мислете, че под дясно, аз много се досам, когато се казва, лявото няма нищо общо с пазарната икономика, пък дясното няма нищо общо с социалната политика. Това са глупости. Това изобщо не е така. Да, ние за това не ги приказваме. Разбира се, че един дясно мислещ човек ще сложи социалната политика в една Германия и в момента е с социална пазарна икономика. Няма как да не ти се скъса сърцето, ако видиш дом за деца без родителски грижи в България. Как да го отместиш. Какво и да кажеш, ами аз понеже съм десен, няма да се интересувам. Какво правиш в казуса с кучетата от тази седмица? Като позиция. Какъв мисли? Какво мислиш? Как се решава проблем? Много супер тъп проблем Много лошо ме хванахте, защото аз съм еколог по докторска дисертация и по сърце. За мен е да се отнема живот на безпомощно създание е ужасно. Ние сме виновни, че кучетата са в това, в такава популация, така е, в това но състояние. Но не можем да се гръмнем за това. Ух, че си лош. Мисля това да гръмнем кучетата. Аз мисля, че трябва да се вземат колкото може по-малко болезнени и колкото се може по-спешни мерки. Няма да ме чуеш да кажа да се изпозастреля. Това е баланс. Няма как. Това е баланс. Който това е баланс. Да не се... Трябва, има мерки, които могат да бъдат много резки. Кое е повече? Повече ефективност или повече хуманност? Повече хуманност. От ефективност. Виж, липсата на хуманност. Не, липсата на хуманност изобщо не е вярно. Обратното, извинявай, да припомняме ли за лагерите? Те са адски ефективни. И не са нито леви, нито десни. Те са лагери. И са ги правили от всички страни. Те са извън... Но това е друго. Те са извън тези. Значи, ти не можеш да сложиш морална категория, като да отнемеш или да не отнемеш живот, да го сложиш в политически. Нас ни трябва много нормално ляво, апропо. Всяко отнемане на хуманност от нас е крайно неефективно накрая. Защото ние ще свикнем да решаваме всичките си проблеми с изтриване. До къде ще стигнем? Аз съм минавала през един много по-сериозен разговор, понеже започнахме с нашия филм Сиглика за смъртното наказание. Супер ефективно. Няма човек, няма проблем. Извинявай, това е много ляво, но по-сталински. Много е сложен този разговор. Тогава не влизай в... Чакай, не влизай в тая тема. Ти започваш една тема и ме оставяш на средата. Това е темата, за да кажеш твоята евентуална позиция, като действаш политик. Хуманността е ефективна. Аз ще направя всичко възможно, за да концентрирам усилия, хора. Да, ще разчитам на обществото, ще разчитам на доброволци, които могат да го направят, защото ние нямаме безкрайно много пари и всъщност част от реформата на нашата публична администрация минава през включване на много хора, които обществено са ангажирани и могат да дадат от своето време. Това също е огромна тема. Няма да загърбя хуманността, но и няма да оставя кучетата да правят това, което всъщност да оставя хората да правят безобразия с кучетата. Позицията ти по Белене? Аз я казах много пъти. Между впрочем, получих по време на кампанията похвала от господин Иван Костов, който каза, че много, така каза, много близко. Спомним, да. За мен това е напълно неефективен проект в момента. Ясно, за мен той стана неефективен еднозначно. По-скоро въпросът е в сегашното решение. Как преценяваш? Аз смятам, че е пагубно за нас да зависим единствено от Русия и нищо лично, само икономика. Просто една държава, когато се преценява като партньор, се има предвид политическата и стабилност. Нас също ни преценяват по този критерий. Откъдето и да докарваме това ценно гориво, ние трябва да видим колко е стабилна политически страната. За мен демокрацията е източник на стабилност. Няма нужда да развивам тази теза, явно е. И разбира се, отношението на тази нация към безопасността. Това за мен са три много важни критерии. Да, разбира се, цената и така нататък, но те са толкова очевидно пазарни, че няма нужда да се обясняват. Няма чуждестранен инвеститор и ние имаме само един източник. Нищо не правим по този Шистория въпрос. Газ. Ако екологично за нас е безопасен, добре. Как доказваме? Ами както доказваме за ядрената енергетика, Сене.
както доказваме за генно модифицираните организми, както доказваме за нанотехнологиите. Чрез голям разговор. Експертен, честен, открит разговор, ако в момента не сме 100% убедени. Румъния като почва да дупчи на 20 км, както пишат вчера ли беше вестниците от българската граница. Ето това вече е външна политика. Това и вместо вече е политика, да говорим, да. Това е външна политика. Тук вече няма, да говорим, няма място за експертност, за... защото предполагам въпросните подпочвени води, те са общи и всичко точно е общо. Така, точно и така. Там и обаче е има сондаж хубаво. И парите ще са техни, а водите ще са наши. И точно така. Нататък. И затова е много хубаво, че ние сме в Европейския съюз, заедно с Румъния, защото можем да поставим този въпрос на европейско равнище, защото можем да използваме смисъл, техните... Да ги спрем, защото не са доказани... Нещо друго имам предвид. Ние трябва да имаме обща политика по няколко много важни теми, по които Европа не е единна. Ядрена политика, знаете, че няма обща. Точно заради безопасността. Съседна Гърция категорично отказва, Германия, знаете, Австрия, да. Така. Втората такава тема, вероятно, ще се окаже шистовия газ, което на шега или наистина, но отново е в областта на енергетиката. Да. Третото, по което имаме обща политика, са генно модифицираните организми. Знаете, че те са забранени. Там живеем по-лесно всички. Да, защото те са политика. Забранени. Така. Има отделни, примерно за ориз, за люцерна, за картофи, за домати. Това са четирите разрешени генно модифицирани интервенции. Моята теза винаги е била безопасност за човека, безопасност за околната среда. Ако ние нямаме 100% сигурност, ние не можем да вървим против хората, които се притесняват, които не са сигурни. Може би утре тези технологии ще бъдат достатъчно безопасни и няма да има никакъв проблем добива. Но ние сме с някакво абсолютно шизофренично съзнание. Ние говорим, да, много е опасен шистовия газ, а никога не си зададохме въпроса за ядрената енергетика, която трябва да отговаря на същите критерии за безопасност. И мен ми е много смешно да видя в момента БСП, която така развя знамето на не на шистовия газ, а никога не говореше за най-високата степен на безопасност в ядрената енергетика. Да. Всъщност нито една политическа партия не постави въпроса за Козлодуй и за безопасността тогава. Такъв разговор в България не присъстваше. Много лошо. Да. Но големи разговори могат да се водят. И това само е да кажа, че владееш късата форма. Видяхме един път в президентските дебати, в един голям дебат те май не се състояха много, така че владееш, не протестирай срещу нея. И тя е, ето Twitter 140 знака, тя е модерна форма, не е само това, което ти културно имаше предвид. Не, разбирате, аз нямам, напротив, аз знам, че това е посока, в която аз трябва много да се усъвършенствам. Трябва да спреш, нали? Ще ви спра да говорите, и да, ще имам последната дума, като кажа, че много оценявам факта, че дойде по дънки и там, каквото се казва риза, буза, някаква. Аз даже си мислих да звънна да кажа, че предаването е по-неофициално. Но... Което правим с гостите, трябва да, нали, да. Не само за тебе, да, по принцип предупреждавам. Добре, както гласеше заглавието на един дали... филм неделя, да. Винаги да. В неделя. Да. Така че винаги в неделя можете да разчитате на този вид, който явно повече ви харесва. Аз се чувствам много удобно така. Впрочем. Ето, точно за това ни харесва повече. Ти. Добре, аз благодаря. Много ти благодарим. Много беше приятно. Продължаваме с много интересен дебат за съдебната реформа. Не. Пусти го, пусти здраво. Подведени тя със съдебната реформа. Не.